Днес сме се събрали, за да опитаме да покараме малко кънки, направени от лентови шлайфове. Всъщност, ще си монтираме на крачетата тези машини лентови шлайфове и ще се опитаме да се придвижваме с тях. За тези от вас, които не знаят какво точно представляват тези машинки, ще обясним, че работят с верига от шкурка, която се върти и по този начин те пиват. Я, пусни едната въртне. Включи. Това. Нека да видим какво ще стане и дали ще успеем да се придвижим с тях на помощ. Я дай сам, тихни. Чакай да се... Готов ли си, Захариев? Ако нещо такова, сядаш по гъс и дигаш краката на високо, братле, разбираш? Добре. Сега за да си във въздуха, ние оттам аз ще му свирам, той ще ги изключи. Жава, като ти каже изключваш веднага, дърпаш от кабела, чули си? Много те е страх. Спокойно бе, няма нищо страшно, братле. Според мен малкият Захари ще падне толкова тежко по гръб, че няма да стане изобщо. Виж какъв си, бе! Да, на мен има вероятност да пролетия там и да се разбие в покрива на една къща. Според мен малкият Ники Захарев ще се справи блестящо и ще даде началото на един нов вид екстремен спорт. Захарев, готов ли си, братле? Ти изобщо знаеш какво ще се случи след малко. Добре. Изправи краката. Изправи краката, успоредни да сте напълно успоредни, аз така. Добре, така приклекни. Така, готов ли си, копеле? Жава, готов ли си? Така, готови сте? Добре, готови ли сте, копелета? Жава, включай! Студиарите тръгват за сериозно. Копеле, аз мислих, че не е такова, ти шлайфа почко. Копеле, колко и шлайфало? Копеле, видя ли, че сте на праг? Добре, значи Захари, искам да издържиш този път 5 метра. Жал, пускай! Последен опит. Не, вече гъс нямам вече. Не, имаш бе, братле. Последно, наистина Вече последно. гъс, вече нямам. Дай, така, добре. Жава, готов ли си? Ако паднеш 30 Добре, лица... тихо. 3, 4, дай! Ти да даваш малък да се каже, ти да нощ го прави. Жава, пускай! Пускай, Жава! Жава, пускай! Стига! Вашите първи впечатления от представянето на Ники Захарев, неговия първи опит. Аз много съм доволен, доста над моите очаквания. В смисъл, мисля, че ще щупи врата, но не успя. Аз не съм доволен, защото измина много малко разстояние. Аре, Бобка! Бобка, готов ли си? Да! Пускай! Добре, Бобка, готов ли си? Готов! 2, 3! Тръгваме, брата, видя ли? Аре, ми, шлайфа почките, бе. Беше като робокоп, нека ме тръгваме. Гобелете на мошка да тръгваме, брата. Драги зрители, жабата си мисли, че може да изкара алеята до край. Да видим дали ще се справи. Готов ли си? Да! Бобка, пускай! Браво! Браво! Както видяхте, най-успешно успя да се справи жабата. Браво! Той измина около 4-5 метра с нашите кънки от шлайф машини. Поздравяваме го за което и страшно много се радваме за свиневъдите тази година.